الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने अपने सिलसिला Hazrat Masih Maud al-Islam обещание Месия е даде съвети на своето хора, които са в неговия джамаат, и най-важно това е от тези условия, че след бед да имате чиста, добра промяна и да имате пряка връзка с Аллах Таала и да одобрявате вашия характер и напредвате в добрините. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам обещание Месия е казале, че тези хора, които влизат в моя джамаат и които обичат на него като водач, и това означава, че техния характер, техните дела да бъдат добри и те да имат таква, значи да се боят от Аллах Таала и никакъв вина, кусур или дефект да не бъде при тях. И те 5 пъти на ден трябва да постоянно да молят, те да не лъжат, те чрез език да не обиждат на някого и те да не вършат никакъв грех или някакъв жестокост или раздор или интриги, даже да не мислят в сърцето. Значи всекакъв начин, който грех или престъпление има, или чрез език, или чрез делата, или своето вътрешни чувства има лошите, те да бъдат далече от тях и чрез чистото сърце и да бъдат покорни хора на Аллах и никакъв грех или слабост или грешка или зли неща да не бъдат в близо до тях. Слава на Аллах Таала на тези хора, които са вярвали, имам на нашия време, на обещание Месия, вярвали са, те опитват, че тези чисти промени в тях да има и те да бъдат постоянни тези промени в тях. Това е една голяма промяна в тях, който продължава в тях да бъде промяна, който наистина са разбрали бед, истината на бед или целта на бед. Аз някои случаи ще ви разказвам, които след бед чувстват в себе си една голяма чиста промяна в различни народи, в различни държави, различни хора има, които са правили връзка с Аллах Таала и са напредвали в това и да вършат добри дела и напреднали са в своя добър характер и добри качества и са изпълнявали всичките заповеди на Аллах Таала и са напреднали също в това и опитват, че още да върват напред и страх от Аллах Таала и обичта на Аллах Таала е над всичките страхове или всичките обичи. Тези случаи, които аз съм събрал
Това е на втория ден на събрание, когато аз представям рапорт. Това е от този рапорт съм взел няколко случки, че тези хора, които са приели Ахмедия джамат, тези случки са това. Аз съм взел от моя реч, но те не са преди разказани, защото времето е било много малко и това тема, който е на речта. Тези хора, които приемат джамат Ахмедия или влизат в джамат Ахмедия, в тях има много голяма промяна. Както тогава съм казал и после аз съм мислил, че после ще разказвам. Днес аз съм решил, че да ви разказвам. Това е много важна тема, който предишни стари Ахмеди също чрез тези случки те ще напредват и те ще посилват своя вяра. И новите Ахмеди също има, когато слушат тези случки и в тях ще има промяна. Амир Сахеб джамат Ахмедия Дехли е писал, че тези хора, които стават Ахмеди, те има голяма промяна. Писат, че Усман Сахеб, който 2010 година е правил бейт и влезнал в джамат Ахмедия, той е казал, че преди да правям бейт, аз много редко намаз правих, но както съм правил бейт, аз не само, че 5 пъти редовно намаз правам, постоянно намаз правам, даже Аллах ми е даде възможност, че тахаджуд намаз, значи среднощна молитва също правам редовно. Тези, които случки ми пишат чрез писма, Аллах да дава възможност, че те така също да постоянно да продължават и напредват и тези, които предишни Ахмеди някога показват слабости в своето намаз, в своите молитви, те също трябва да чувстват, че те са влезнали в джамат Ахмедия и те са правили бейт на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Те да разберат своя отговорността. Без това нашия бейт само ще бъде с име, с език, само ще бъде, че ние казваме, че ние сме правили бейт. Най-важно това е, че ние да обръщаме внимание към петте молитви и след това има нафъл намаз, който значи всеки един Ахмеди трябва да мисли, че нови Ахмеди как напредват от старите и как те в себе си правят промяна. Нашият един мубалиг мисионер Тарик Мехмуд Сахеб от Гана, той е писал, че предишни дни Гамбага имаше една конференция на новите Ахмеди и тогава един нов Ахмеди имам е казал, че ние бяхме мусулмани. Това е Гана, тази страна има повечето мусулмани. Жители са много мусулмани, слава на Аллах Таала, вече Ахмеди ставате и когато вече там имаше Ахмедия джамат е разпространявал близо до море, където преди хора са ставали от християните, те са били християни и после влизаха в джамат Ахмедия и където жители бяха мусулмани, там бяха те много силни врагове на джамат Ахмедия. Там имаше много малък брой на Ахмедия джамат, един джамат само имаше. 50-60 години преди, даже може началото да казваме, че когато джамат Ахмедия там е слагала своя семка и както аз съм казал, че където мусулмани бяха, те бяха много голями врагове на джамат Ахмедия, но слава на Аллах вече тези места много бързо джамат Ахмедия разпространява и той е писал, че нашия, който нов Ахмеди имам е бил, той е влезнал с неговите последователи в джамат Ахмедия. Той е казал, че ние не знаехме, ние бяхме мусулмани, но не знаехме исламското учение какво има. Ахмедия джамат ни е показал истинското учение на ислама. Този имам Саб е казал,
че преди аз давах хамали и правих магии за хора, но беркет на Ахмадия джамат аз съм далече от това и вече аз разбирам, че това е извън ислам нещо, тези традиции. И това, който е магия или хамели или такива неща в света, всекъде има, не само в Пакистан, Индия. Те са бидати, лоши обичаи, които са влезнали в ислама или в другите религии. Това Хазрат Масих Мауд алейхи ислам ни е обяснили и казали, че това не е част от ислам. Истинска връзка да имате с Аллах Таала и изпълнявате заповедите на Аллах Таала. Това е нашите дела, така трябва да бъдат. И много един главен председател пак е писале. Той казале, че преди Ахмадия джамат аз бях много агресивен и аз бих моя съпруга и моите деца. Както аз съм правил бейт и съм обърнал внимание към намаз и аз чувствам, че Аллах ми е дал търпение и сила, че аз да търпа. И това е африкански далечни градове или държави. Това е една чиста промяна, добра промяна, който след бейт има. И това защо е? Защото той има връзка с Аллах Таала, той прави 5 молитви. И когато човек прави 5 молитви, тогава той обръща внимание, че да изпълнява заповедите на Аллах Таала. Германия също моето пътешествие тази година, един германец младеж, той също е казал, че аз преди съм разказал, че той е казал, че бях много агресивен човек, но когато съм правил бейт, когато съм влезнал в джамат Ахмадия, този младеж е казал, че джамат Ахмадия ми е училе да имам търпение и да търпа всичките неща. Това е само заради това, че Ахмадия джамат ми е дале, че аз да имам връзка с Аллах Таала. И когато имам връзка с Аллах Таала, тогава Аллах ми е дале сила, че аз да имам контрол върху себе си и Аллах да е дале възможност, че аз да грижа права към хората. И още един нов Ахмади е писале, че ние пихме алкохол и пушихме цигари и след Ахмадия джамат да влизаме в джамат Ахмадия, ние сме оставили тези двете лоши навици. И той сам е писале, че ако само човек да прави 5 пъти намаз, тогава той няма да върши други глупости. Това е връзка, който те са правили с Аллах Таала и са обърнали внимание към намаз, към молитвите. И тогава тези всички глупости и грехове, те са търсили прошка от Аллах Таала и Аллах Таала е дале на тех сила, че те са далече. Значи това е истинския намаз, който има, отдалечава от всичките грехове или от лошоти. Джамат Ахмадия не само показва старите случки или приказки. Днес джамат Ахмадия показва, че човек как да има връзка с Аллах Таала и какви неща случват с него и да влиза в джамат Ахмадия или да вярва на Хазрат Масих Мауд алейхи ислам, да има връзка с джамат Ахмадия, тогава как той чувства една промяна в себе си. В Коран Карим Аллах Таала е казале, че наистина намаз ви отдалечава от лошите неща и от греховете. Днес с цялото величие тази стих избъдва и претендира за своето цялата истинността, че тези хора, които от чисто сърце и правят 5 молитви на ден и обръщат внимание към Аллах Таала, наистина тази намаз, на техния намаз отдалечава на тях и спира от лошите навици или от греховете. И на Коран Карим всяка една дума и всеки един стих, както избъдва и показва своята истинността, който хора изпълняват заповедите на Хазрат Масих Мауд алейхи ислам, учението на Хазрат Масих Мауд алейхи ислам. Те обикновени мусулмани, които само име носят, че мусулмани, те не може да разберат. Един Амир Сахеб Ghana от африканската държава, той е писале, че апарист, когато сме отишли за проповед, тогава Замбаго, един учител е влизан в джамат Ахмадия, правил бейт. Той е бил толкова добър, че след Волга, един голям град има, Молга,
този човек, който учител е бил, с него 20 още учители е водиле и е влезнали в събранието. И преди хора също тези 20 учители са станали чрез неговия проповед. Значи не само, че те влизат в джамата Ахмадия, стават, те после продължават да проповядват и така техните джамати увеличават и стават по-силни. И от Буркина Фасо купила Сана Сулейман, един Ахмади човек и негови трима братия. Те са влезнали в джамата Ахмадия. Техният баща е бил много силен враг на джамата Ахмадия. И постоянно той е бил сляп в своя... той е бил толкова силен враг, че той един вид сляп ставаше, че той е баща на тези деца. Имаме нашите телевизионни станции също и за радио също нашите предавания има. Няколко часа също. Един ден неговия баща на тези трима братия, те са пуснали радио и на много красиво обяснение беше за исламска религия и той е слушал и действа на техното сърце и това неговите деца обясняваха за ислама и той е казал на своите деца, че вие сте с неверниците, вървете и спирайте. И тази програма да слушате, вижте колко красиво предаване има. Това е, че този баща е казал, че тези думи са на истински хора, мусулмани, които влизат в техните думи в сърцето. И това думи да слушате, това учение да слушате, какво сте свързали с Ахмади хора и са лепили с Ахмади хора. И после техния баща е казал, слушате, това е исламска религия. От радио предаване са слушали. И когато баща не знаеше въобще нищо, че това беше Ахмадия джамат радио и това предаване беше от радио, от джамат, но когато песен беше, поезия беше от радио, че Ахмадия Зиндабад, да живее Ахмадия джамат, тогава веднага той затворили това радио и деца са казали, че да, татко, наистина ти казва, че те са хора на Аллах, те са слуги на Аллах. И затова ние още по-силна връзка ще правим с джамата Ахмадия, защото няма начин, който те да учението на Хазрат Масия Мауд алейхи ислам, обяснението на Хазрат Масия Мауд алейхи ислам да изпълняват учението на Ахмадия джамат, който Хазрат Масия Мауд алейхи ислам е обяснил тълкование на Корана Карим. Освен това няма никакво знание, което може да ви показва истинско лице на ислам. Киргизстан, един нашия човек е писал, главен председател Садър Сахеб е писал, че Абдулла, каквото име има, тя едно момиче е правила бед. Тази момиче Киргизстан в американския комисия работи и там имаше един младеж християни и той е гледал, че момичето има срам и момиче е много добър и много добри качества има характер. Той е казал, че аз ще омъжа с нея и тя е казала, че аз съм Ахмади момиче и от джамат ще питам и тогава ще ти даде отговор. Тя е дошла в център и на нея са казали, че един мусулманско момиче не може да омъжи с друг религия човек. И това момичето, който е много добра и много вярващата, тя е отказала от американски момче и отказала е неговото желание. Този младеж, който е много харесвал нейния характер, той е казал, че ако аз да приемам ислам, тогава може ли да омъжиш с мен? И момиче е казала, че ако ти искаш да приемаш ислам, тогава да приеми като истинска религия, не заради това, че да получиш на мен или да правиш сватба на мен. Аз няма да приемам това. Но ако гледаш, че ислам е истинска религия, тогава да. И тези момичета, които са от бедна държава Киргизстан,
Тази момиче е отказала богатството от американски човек само и само заради своя вяра, заради своя джамат е отказала. Така също един младеж християнин, този християнин 6 месеца е следвале на исламска религия и чели литература на джамат Ахмадия и 1 юли 2011 година и приеле ислам. И истинския ислам той е приеле и учеле всичко, изследвале всичко и правиле беята. Когато той следише тези неща на джамат Ахмадия литература и учението, тогава той е гледале противници също и на техния вебсайт също и челе много лоши неща и тогава той е чувствале спокойствие, когато челе Ахмадия джамат литература и отговори. Аллах Таала е дале на него възможност. Това е истинска промяна и това е постоянността, който той е молиле и постоянно 6 месеца той е трудиле да чете и да следи. И това новото момиче, който тя е била бедно момиче, като светския начин тя е получила много добър кандидат, богат и образован, но това също е за тези хора малко да притесняват, които момичета искат че да омъжат с чужди хора или само тези хора, които казват добре, ние ще приемем джамат Ахмадия и тогава ще омъжиме и за това имаме закон, че докато 1 година няма да гледаме кандидат или годиник или годиница или нов Ахмади до 1 година, негови характери и качества ще гледаме. Ако няма промяна, не отказваме от него. Така също има веб сайт, който хора няма знание. Аз преди също 2 речи съм обяснила, че веб сайт има. Те дават съмнение срещу джамат Ахмадия. Много малък брой има, който няма знание и има колебания или съмнение, но този американски младеж, който е бил много силен християнин, той е гледал друг вебсайт също, който са били нашите врагове и после нашия е гледал и после е следвали всичко и после е влезнали в джамат Ахмадия. Значи нашите младежи и най-вече малките, които са тинейджери, те също хора опитват, че да отклоняват от правия път. Някои са заради приятелите на тях обиждат или обясняват. Те трябва да молят от Аллах Таала и в светския начин също да нямате някакъв комплекс. Слава на Аллах Таала, джамат Ахмадия учение има пълно с силни доказателства, защото това е истинския ислам. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам до всекъде, където е претендирали, че аз съм от Аллах Таала, може какъв начин е обяснили, да претендирали, той даде силни доказателства за това да Ахмади хора да не чувстват никакъв комплекс и страх в себе си. Ако нужда имаме, само това е, че ние да четеме, да разбереме нашия литература и знание да увеличаваме. Бхати Сахиб Бенин е писали, че закуби лаколи. В едно събрание имаше за новите Ахмади и там в речта имаше, че Ахмади хора отговорността на един Ахмади и един ходжа е там дошале и този ходжа, който не бил Ахмади, той е почвал да говори срещу джамат Ахмадия и казва, че ако вярвате на джамат Ахмадия, тогава всички вие ще влизате в ада, защото тези Ахмади хора, ако вие ще слушате на тях или опитвате да слушате, или които са вярвали, те всички ще влизат в ада. Веднага да търсите прошка от Аллах Таала. И той казали, че всички ходжи, всички улеми на те казват, че те са хора на ада, тяхното убежище е в ада. Тези всички лидери, които са мусулмани, те казват, че Ахмади хора в ада ще живеят и какъв ада вие падате или ще паднете. Всички ще бъдете в ада, ако слушате на тях. И после този ходжа е казали, че пакистански мусулмани не харесват Ахмадия джамаат. Там на тях са казали, че те са неверници. Те не са Ахмади. Тогава нашия мисионер е говорил с всичките хора
че този ходжа е нашия гост. Ние уважаваме на този ходжа, с уважение питаме, че каквото той говори, даже дали има в свята книга на Аллах Таала, може ли да доказва от Коран Карим? Защото да слагаме между нас Коран Карим, ако той да доказва от Коран Карим, тогава ние всички ще слушаме на него. Да, ако Коран да бъде с нас, тогава ние не може да пускаме Коран Карим. И това дискусия вървише и ходжа веднага говорили, защо Коран да хванеме ние, защо Коран да бъде в нас. Между нас той казал, че Бенин, всичките ходжи казват на вас грешно. Тогава защо да следиме на Коран Карим, защо да не следиме на тези ходжи? Вие сте грешни хора и в ада ще живеете. Ние не искаме никакво доказателство. Това е решението от ходжите. И новите Ахмеди хора имаше една тръпка и малко ядосали и казали, че щом вие не нуждаете от Коран Карим, ние нямаме нужда от теб, айде излизай, бягай от тука. И тогава нашия мисионер е обяснил на тях, че не е с търпение. Той е дошъл при нас като гост с добър начин да говориме с него, защото такъв начин няма да говориме, но тези хора толкова бяха ядосени и изгонили са на него от джамия. Това е от времето на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, ходжи и улеми така говорят за срещу джамата Ахмедия. Старите случки също са пълни в история, че когато Ахмеди хора показват чрез Коран Карим някакъв доказателство, то винаги тогава тези хора водят дискусия на друга страна и казват, че Коран няма да говорим за Коран. Или говорят само за ходжите и казват, че ходжи, така казват един последовател на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Случка има, когато той е правил бейт, последовател на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам сахаби, тогава един много известен и голям ходжа, той е казал, че аз съм говорил, че ти да доказваш, че докажи ми смъртта на Исус Христос чрез Корана. Той казва, че аз вода на друга страна дискусия, ние не може да доказваме смъртта на Исус Христос, живота на Исус Христос чрез Корана. Това са техните доказателства. Няма доказателства от Коран Карим, сами от своето уста дават различни неща. Той един човек е писал 12 юли, когато ние сме почнали едно предаване за проповед и когато на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и чрез него успеха на ислама сме обяснили, тогава всички хора от село са казали, че ние също искаме да отиваме където има успеха на ислам или който хора правят, чрез който хора има успеха на ислам. И така 166 хора веднага са станали Ахмеди хора. И да връщат обратно нашия Раби Сахиб, нашия мисионер е казал, че ние друг ден ще идваме и след 2 дни, тогава е джума, ние джума ще праваме. Тези хора, които са правили бейт, те са били мусулмани. И може да разберете техното състояние, че когато ние казахме, че след 2 дни ще идваме и джума ще праваме, тогава очудвали са, питали и казват, джума какво джума какво означава? Ние никога не сме гледали джума. Ние от 15 години сме мусулмани. Никой мусулман, никой молви, никой ходжа, никой не ни е казал, че джума трябва да праваме или джума какво е. И петък те са отишли наши мисионери там и после са обяснили някои неща, че какво е учението на ислам, какво е джума, какво е байрам, какво е постия и други какви молитви има, какво е учението на Корана. Даже също той е писал, че следващия на Кумши село също, те също са казали, поканили са, че идвайте при нас, нашия село, да правите джума намаз и казва, че от години наред това двете села са карали един с друг.
където съм казал 166 души са влезнали в ислама. Те другото село казали, че никога не сме отишли там и никога не искаме, че те да влизат в нашия село, защото отдавна имаме връжда между си и тези хора, които са станали Ахмеди, които други хора са на тях отделно са обяснили, че ние сме Ахмеди хора вече, ние няма да караме, ние няма да обиждаме, ние сме вече единни. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е дошъл да събере хора, да прави единни, за да бъдем единни и да работиме за исламска религия да разпространяваме. И няма друг начин, ние трябва да бъдем единни и да правим джума намаз. Значи двете села са слушали и които от години наред са карали. Тогава имаше война между племена и така заради беркет на Джамат Ахмедия и учението на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, те са 15 години, след 15 години са правили джума намаз и заради беркет на джума намаз двете села са били приятели, са станали и са били единни. Когато такива неща има, не само, че връжда излиза от сърцата, тогава една друга тема почва, че заради един на друг стават мили, заради един на друг дават жертви и това е величието един момент и това е чиста промяна, заради който Хазрат Масих Мауд алейхи салам е дошъл. Амир Сахеб Джамаат Дехли е казале, че Мухаммад Мурселин Сахеб 2008 година е влезнали в Джамаат Ахмедия. Той е писале, че след беят 3 дни той е гледал сън, че той е отишъл в някакво предаване и в стара ограда една стая има, още са били двама души, които заради тъмнина не са познавали, заради тъмното не са познавали, че кой са тези хора. Мурселин Сахеб е писале, че той после отива при Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям и когато той гледа, че двама души още са и Хазрат Мухаммад салалам един е от двама души, един Хазрат Мухаммад салалам и много пипа на Хазрат Мухаммад салалам докосва и Хазрат Мухаммад салалам е дигнал своя пръст към небето и небето се къса и той казва, че много красива гледка съм гледал, че много красиви светя и градини от светя съм гледал. И Хазрат Мухаммад салалам пак е дигнал пръст и небето е затворило. И аз на Хазрат Мухаммад салалам съм казал, аз искам да отивам на Мумбай. И Хазрат Мухаммад салалам е казал, че защо не отиваш на Панджаб? И той е отворил очите, значи сън на него съвърши, събудиле и той е казал, че аз съм казал на глава на Ходамул Ахмедия, нашия организация и Хазрат Масих този човек е казал, ние трябва да отиваме на Кадиян. И с Кайд Саб съм отишъл първи път в Кадиян. Там съм гледал Дарул Масих. Когато съм отишъл на Бейтул Риязът, тогава аз съм гледал тази стая, същата, който съм сънувал в стая. Така моето вяра още по-силно е станала и сърцето ми е било много спокойствие. Тази стая аз съм сънувал. И слава на Аллах Таала, той е влезнал в Джамаат Ахмедия и негова вяра напредва вече и така нови хора, които влизат в Джамаат Ахмедия, Аллах Таала на техна да бъде силна на техна вяра, Аллах Таала слуша техните молитви. Няколко случки ще ви разказвам. Тези далечни държави Ахмеди хора, това е също за тях, тези случки за тях също са, че техна вяра още по-силна е станала и за нас също има пример. Амир Сахеб е писале Сантига, жители на Сантига, Алхадж Бунти преди няколко месеца се разболели много силно и когато доведели са на него в болница и тогава лекар е викнали на неговите близки и казали, че той е без лечение, той е за малко време само ще живее, сега върнете на него вкъщи и Вага, който е столица, там са
изпратили на главна болница, взели са неговите близки и лекари оттам са отказали, че само неговия живот има няколко час и всички от семейство са били притеснени. И Амир Сахеб е казали, че не е възможно. Лекар само гледат външния вид на човека, защото живот принадлежи на Аллах и смърт принадлежи на Аллах. Вие също пишете веднага писмо на халифа Вакт, значи на халиф да пишете писмо. И същия ден те са писали писмо на мен и са изпратили на мен писмо. И след писането на писмо, слава на Аллах Таала, те също са молили сами и са много силно са молили. И Аллах Таала е бил милостив, че той почва да оздравява. И Елаж Мунти Сахеб, слава на Аллах Таала, е бил вече здрав и слава на Аллах Таала, вече работи. Всички митинг той следи. И цялата работа с като един здрав човек той гледа. И още един село Елаж Мунти име имаше. Той е бил много силен враг на Джамат Ахмадия. То постоянно говорише срещу Джамат Ахмадия, но бил много здрав човек и нямаше никакъв болест на него. Един път в селото хора слушаха проповед от Ахмадия радио и този човек минаваше оттам. Много ядосале и пасувале и обидиле на Джамат Ахмадия и казале, те са неверници, няма да слушате на техния проповед. Той е казале, добре, ако не си доволен от тях, защо пасуваш, защо обиждаш? И той е казале, че така ще продължава. Той и никога няма да отказва да не обижда. И същия вечер той е бил здрав и прав. Той е сутрин станале. Сутрин хора са гледали, той е бил мъртъв. Аллах Таала на него веднага е дали отговор и станали един пример за хора. Порто Ново в Бенин район Закрия Сахеб е писале, че в Исусу Сахеб един Ахмади, негово дете е изгубило. Той е изгубило своето дете, всекъде са търсили в радио, много пъти са казали, но детето не са намерили. Много е бил притеснен и телефон е звънили и казали, че не мисля, че детето ще мереме. Молви са, мисионери казали, че аз не вярвам. Ние вярваме на такъв имам, който е претендирал, че наши молитви Аллах приема. Правете това рецепта, че молете вие, че Аллах е обещал, че на Ахмади хора Аллах слуша молитвите. Аз също ще моля, вие също да молете. И баща е казал, че аз в съжде съм правила и след когато Мраби Сабе ми казале и съм говорила на Аллах, че о Аллах, в този село никой не е приел твоето Месия. Аз единствения човек съм, който вярвам на обещания Месия и твоето обещание Месия, който ти си изпратил истинския Месия. Аз чрез обещания Месия ти казвам, че заради него да ми даеш дете. И аз молил и съм плакал след свършена на молитва. Аз съм минавал на една улица, където дете съм изгубил, още бях на път, че изведнъж от джунгла аз съм гледал моя син. И той казал, че това е било за мен един много велик знак и живо чудо, че това е чрез молитва на Хазрат Масия Маудалам, Аллах ми е дале моето дете. Един също човек е писал, че той отиваше в джамия на Ахмади хора. Един път той бил мусулманин, но не правиле бед. Той един ден не правиле бед и в негови банка офицери са ядосали на него и казва, че Джамат Ахмадия ти е дале пари, затова си станал Ахмади. Той е казал, че той много болка е чувствал това, че защо тези хора обвиняват. Аз не съм взел пари от Джамат Ахмадия. И той е казал на Аллах Таала, че о Аллах Таала, Джамат Ахмадия е истинския джамат, води ми по правия път, дай докажи истина. Защото Джамат Ахмадия е истинския джамат, аз не може да доказвам на тези хора, ти доказвай. И този човек е писал, че вечерта аз съм сънувал, че много голямо събрание има, докъде моето очи може да гледат, гледам хора са там и са
всички са с бяла носия. И той е писале, че аз съм гледал на петия халиф на трибуната и той е казале, че той също е с бяли дрехи, значи халиф също е с бяли дрехи и с висок глас той повтори ла илаха илаллаху и хора също повторят след него ла илаха илаллаху и много приятна гледка е било. Мохамед Садък Сахеб е казале, че така съм събудил и моето език също повторише ла илаха илаллаху Мухаммад Расулуллах, така в моето сърце влезнало това, че Allah Ta'ala е грижеле, Allah Ta'ala е дале задължението на Джамате Ахмадия, че Джамате Ахмадия да грижи за ла илаха илаллаху Мухаммад Расулуллах. Така моето сърце е било още по-спокойно, че аз не трябва да притеснявам за хорските думи. Моя вяра е истинска вяра и Allah е един подобен на него няма. И така моя вяра още по-силно станала. Така няколко случки са, които аз казвам, че слава на Аллах Таала в Джамате Ахмадия са влезнали и на техната вяра още по-силна е станала. И Аллах Таала показва на тех приятни гледки, чрез те още близки стават на Аллах Таала. Хазрат Масих Мауд алейхи салам едно място е писале, че помислете, че 13 века на пророчеството, кое е получиле? Това са знамението от Аллах Таала и подкрепа на Аллах Таала. И това е светлина от Аллах Таала и вяра от Аллах Таала, както последователи на Хазрат Мухаммад салам са получили. Те по пътя на Аллах Таала са били хулени, подигравани, убити и всекакви мъчения са търпили. Както Ахмеди хора търпат и точно така те приличат с последователите на Хазрат Мухаммад салам и така те получават чист живот чрез тези неща. Те плачат в намаз и техно сежде място става мокро от сълзите. Някои хора получават видение, някои гледат истински сънища. От тях много хора ще гледате, които всеки миг помнят своя смърт. И на всеки миг върват напред в таква начин да се боят от Аллах Таала. Това е група на Аллах Таала, който Аллах Таала сам грижи за тях. Хазрат Масих Мауд алейхи салам това говори за Джамате Ахмадия хора. И Аллах Таала дава на техните сърца сила и показва на тях чрез небесни знамения, както той показваше на последователи на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Значи всичките тези неща приличат с времето на Хазрат Мухаммад салам. Това знаете, че един ден на Аллах Таала ще избъдне. Аллах Таала на всеки Ахмади да дава силна вяра и те да напредват в своя вяра и да имаме пряка връзка с нашия Създател и никога нашия вяра да не ослабне и да няма колебание в сърцето. Амин. След джума намаз, едно намазе джаназа хазир има, който госпожа Хуршид Бегам Сахеба, съпруга на Абдул Манан Сахеб, 27 август сутринта тя е починала. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Госпожа Абу Касим Сахеб, последовател на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, неговата племеница е. Аллах Таала да дава добро място в рая. Амин. Аллах Таала да дава на нейното семейство търпение и Аллах да дава добро място на нея в рая. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.